Здравейте на всички, аз съм Николай Айс. Този клип няма да е качен само в профила на The Diamond Boys, ще е качен и в моя профил Double-Sided Bros. В него това ще е информативно влогче, в което ще съобщя, че направя сервер. Този сервер е за Minecraft Pocket Edition. Minecraft Pocket Edition се играе от хора с Minecraft Pocket Edition е за мобилни устройства. Той се закупува и хората, които го имат и гледат моя канал, могат да се присъединят към този сервер, за да играем заедно, да се развиваме и така нататък. Но може да го включвам в някои клипове, ако въобще реша да правя такива и ако се получи света. Ако не, ще създам нов сервер и ще ви уведомя за него. Очаквайте още подробности, IP-то за сервера ще е в описанието и да, чао!